В това видео ще ви покажем как да сменим термостата на тази А-класа. Термостатът се намира ето тук, в този край, така, като мръднем леко ето този маркуч. Така, това е термостата. Имаме един маркуч тук, втори маркуч ето тук отгоре, вижда се скобата само. Хайде. Така. Държат го 3 болта. Този и два отзад, които ще се видят след като махнем този горния маркуч. И един датчик, ето там с кабел. Ето го новия. Значи той седи ето така на колата. Махаме този маркуч, този кабел, този болт и тези два болта отсам. Отдолу си има гумено уплътнение. Ето го вътре, не е много сложно, сравнително достъпът е добър. Мисля, че няма да има проблеми без да разглавяме нищо друго. Сега ще пробваме. Хубаво е да сложим отдолу един по-голям леген, защото при вадене на тези маркучи със сигурност ще източим антифриза. Подготвили сме си нов антифриз. И така, почваме. Така, каква свършихме до тук? Развили сме общо взето двата болта отзад. Сега развиваме последния. Извадихме двата маркуча. Ето го този, който ето го с една такава скоба. И другия маркуч, който го пуснахме леко надолу, за да не ни пречи на този етап. Така, развиваме. Ето, развиваме последния болт. Самото тяло с термостата започна да мърда. Сравнително лесно стана всичко. Отзад се вижда и буксата, вече сме извадили кабела. Така, сваляме този болт да ни пречи. И полека вадим термостата. Ето стария термостат. Махаме го настрани. Хубаво е тук да зачистите с една много... Това е. С една много фина шкурка да почистите тези стени. Много фина шкурка, за да може новото уплътнение хубаво да легне. И слагате обратно новия.